तेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे एक कीनी आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще имам един забавен разклад, който се казва Завръщането на блудния папагал. История за бивши. И когато се случи така, че се разделите с някой и вие застанете достойно, тогава винаги се връщат. И може да забележите, че примерно разделяте се с някой, вие страдате, и в момента, в който вече ви мине страданието, освястите се, започнете да си живеете живота и този човек се завръща и се опитва отново да влезе в живота ви. И съответно, това е един такъв закон, в който можете да ускорявате завръщането на блудния папагал. Нали, това е от едно детско филмче, обаче в Русия, нали, на руски, нали, такива хойкащи мъже ги наричат блудни папагали. И аз реших да го приложа в България. Когато някой си тръгва от вас, не е нужно да страдате. В момента, в който вие запазите самообладание и му направите крак шосе и да го няма, този човек много бързо се връща, защото вие спирате да го захранвате. Той е свикнал да ви точи енергията и съответно, когато той си замине, а вие страдате, той продължава да ви източва енергията и особено ако седите и го чакате и се молите да се върне, тогава абсурд да се върне. И момента, в който вие се откопчите от този плен, от това вампирство, тогава нещата се нареждат. И поради тази причина, нали, такива ситуации ни се случват, за да се научим да уважаваме себе си, да не обичаме тези, които не обичат нас. Нали, там, където един човек злоупотребява с вас, не ви уважава, не се стреми да ви помага, не му пука как се чувствате вие, кара ви да ревнувате, обижда ви и гледа себе си, нали, такъв човек не може да си каже, че ви обича. Такъв човек обича единствено и само себе си и съответно такъв човек няма работа във вашия живот. И няма смисъл да си хабите времето с такива, защото докато вие се стремите да имате отношение с човек, който не обича вас, пропускате възможността да имате отношение с човек, който да ви обича. Наистина да ви обича. И когато ви се случват някакви такива събития, нали, всеки човек, който си тръгва от вашия живот, той трябва да си тръгне, защото той най-вероятно е такъв дресьор, в смисъл, че това е подготвителна подготовка за бъдещето щастие. Вашата задачка е да не се гоните за любовта, да не търсите любов, жената не търси, любовта сама идва и когато ви се случи някакво разочарование, е много важно да притихнете, да останете сами за известно време, да се излекувате раменете, да се научите да ви е добре и самостоятелно и тогава, като по вълшебство, винаги идва този, който ви е необходим, който ще стане целия ви живот. И защо е важно да се изцелим? Защото когато човек е разочарован, когато му е разбито сърцето, трябва да мине определено време, за да се изцели, преди да влезе в нова връзка, защото той е травмиран и когато се появи някой друг човек, нали, човек, който е наранен, той е подозрителен, той се стреми да се държи лошо, да каже махай се, показва най-лошата страна от себе си и се държи на подсъзнателно ниво отблъскващо, защото го е страх да не бъде наранен. Сега ще разгледаме 3 блудни папагала. Вие гледайте по собствената си преценка, нали, кой от вариантите ви пасва. И отново благодарим на Zen Life за кристалите, с които украсяваме, усилваме нашата енергия и, нали, тези кристали способстват за изцелението. Аз съм сложила такива кристали, които лекуват разбито сърце, отварят душата на човека и го настройват за успех, и го настройват към позитив и към висшите сили.
И така, да видим първия папагал. Тук си имаме работа с човек, който по принцип си е Дон Жуан. Това е човек, който обича женското внимание и мъжете да обръщат наобратно. Това е човек, който обича вниманието на противоположния пол и по принцип знае какво да говори, знае как да завърти другия човек, знае как да предизвиква страст. В началото вие сте започнали с комуникация, сваляне на звезди, този човек ви обещавал големи неща, обещавал ви едва ли не семейство, изглеждал е луд по вас, манипулирал ви е, имал е, даже се вижда, че може да се е стремил доста време към вас, а вие не сте му обръщали внимание. В момента, в който сте му обърнали внимание, сте се оставили да ви завладеят страстите, този човек е загубил рязко интерес. Почнал е да бъде такъв отстранен. Вижда се, че този човек по принцип е човек, който използва другите и ги използва материално. И много от вас тук може да са имали отношения, които да са разрушили, за да влязат в отношения с този индивид и в последствие осъзнават, че са направили грешка, защото са разрушили хубавите си отношения заради този екземпляр. И в същото време са похарчили средства, енергия, някои даже и материално са били ограбени от този човек, а други просто са му правили много услуги. Този човек ви е използвал, за да издигне себе си. И в същото време се е държал лошо с вас и тази връзка сте я прекъснали вие. В смисъл, че е дошъл момент, в който ви е приляла чашата и съответно вие тук излизате като жрица, което означава, че този човек се оказва, че не е много свободен. В смисъл, че е успоредно с вас, той има и други отношения. При някои тук е семен човека, а при други просто си има приятелки, съжителници. И периодически се прави на свободен. В смисъл, или се прави на човек, който сега ще се развежда. А в същото време другия партньор си го държи за всеки случай, въртял вас, въртял и другия човек. Сега в момента какво се случва? Вие, между другото, тук доста рязко този човек сте го изритали. Не ви е било лесно, защото сте минали през период, в който ви е било тежко и сте имали чувството, че ще загинете. И съответно най-голяма е била травмата за това, че сте осъзнали, че сте били използвани и съответно сте възлагали доста надежди за този човек. И сега в момента вие се учите да живеете самостоятелно. Много от вас вече са преодоляли тази драма, а много от вас още страдат. Но какво ще се случва с този човек? Значи вижда се, че този човек в момента има други отношения с друг човек. И тези отношения, на него са му временни, в смисъл, че ако е семейен, този брак е на косъм, в смисъл, че се крепи, крепи се заради имущество, заради роднини, заради деца и всякакви други такива простоти. И съответно пред хората изглежда си, че всичко е наред, обаче не е наред. В тяхното семейство има проблеми. Това важи и дори човека в момента да е в други отношения. В смисъл, че този човек в момента е в такива отношения, в които има някаква изгода, така да се каже. И не иска да си наруши комфорт. Примерно, ако е при друг партньор, това е защото този партньор материално е по-добре от него и той живее там, настанил се, има комфорт или имуществото е на двамата, ако се разделят, трябва да загуби имущество и прочее. Но този човек периодически си живее настрани и съответно тези взаимоотношения, които има с
другата персона, те са такива като сапунен михур, който, нали, всеки момент ще се пукне. Какво се вижда? Този човек в момента в живота му проистичат много трудности. На първо място се вижда, че отношенията с този партньор, с който се намира, не са много хубави, той се чувства самотен и са пред раздяла. Също така, в работен аспект този човек има трудности с финансите, претърпява загуби, някой, ако примерно има бизнеса му потъва, ако работи за други хора, тук има уволнение, в смисъл, че прогонване, оставане сам и в бедност. И този човек в момента учи уроци, нали, какво значите вие за него. В смисъл, че вие сте били искрени, вие сте му били шанс за щастие, а той, нали, постъпил като измамник спрямо вас, като човек с черна душа. И съответно се вижда, че тук много стабилно финансово нещата ще се влошат. С другата половинка, която има, нещата също ще се влошат, защото финансите ще ги ядат много стабилно и съответно се получава така, че неговата половинка рязко ще го смени с друг. Ще отиде, нали, появява се тук съперник или съперница и този човек, като ви е пожертвал вас, за да остане там на другото място, в един момент него сега ще го пожертват и той ще остане сам. Нали, тук ще бъде победен в дуел и неговата прекрасна половинка ще отиде там, където е по-изгодно и той ще остане сам. И тогава ще се сети за вас и ще се опита отново да се завърне при вас и ще приложи различни хватки и техники, за да ви спечели обратно. Тук от вас се зависи дали този човек да го приемете обратно. Тъй като по принцип, нали, се вижда, че ще стигне до момента, в който по-ценна от вас персона няма да има, нали, в смисъл, че вие оставате за този човек като жената или мъжа най-най в живота му. И, нали, най-голямото наказание за такъв човек е да му кажете, когато се завърне, извинявай, обаче аз вече съм щастлив или щастлива и нямам нужда от теб. Но който иска да си го прибира, всеки си избира сам. Предателите си остават предатели, нееднократно го казвам. Човек, който ви е предал веднъж, ще ви предаде още не веднъж. Запомнете го това нещо. И особено ако вие сте давали всичко, а насреща нищо и този човек в един момент, когато на вас ви е било сложно или е трябвало да постъпи правилно, да пожертва нещо, за да бъде с вас, той не го е направил и ви е оставил с рухнали мечти, разбит живот, то такъв човек няма право да бъде с вас. Така че номер 1, блудният папагал, ще се завърне по някое време като прибито куче и ще ви гледа като припиканото мушкато. Много е готинко да отсвирите такъв екземпляр. Втори вариант. Това е човек, с който сте били в семейство и сте имали официални отношения, т.е. живели сте заедно, вие сте били официалната партньорка или партньор и сте били щастливи и в един момент, нали, както всичко е било наред, имали сте всичко е било както трябва, този човек рязко отишъл при друг, нали, изведнъж любовен триъгълник. И вие сте останали самички. Шоково е станало това, защото вие не сте предполагали, че такова нещо може да ви се случи. Така, тъй като сте вярвали, градили сте бъдещето си, тук при някои хора, нали, може брака да е бил дългогодишен
Но сега в момента се вижда, че този човек рязко ви обърнал гръб и отишъл при трето лице. Какво ще се случва оттам нататък? Нали, това трето лице, при което той е отишъл, е некачествено и е човек, който е с черна душа, с маска, и е човек, който е използвач. И съответно между тези двамата ще се случат такива събития, в които първоначално нали, ще изглежда, че всичко е както трябва. Нали, в смисъл, че ще носят маска и ще демонстрират колко са добре, как всичко е точно, колко са щастливи. Може да разказват, да демонстрират, да ходят по почивки, да качват снимки и вие отстрани, седейки сами, да страдате и да леете сълзи. Обаче в същото време между тях тук ще възникне сложност и се вижда, че тук този човек, вашия блуден папагал, ще бъде предаден, тъй като ще бъде заменен. Виждате ли тук най-неочаквано, неговата нова изгора ще си хване друг, по-изгоден, и съответно човека ще бъде в шок. И най-интересното е, че тази авантюра тук ще се завърти така, че всички ще знаят без него. И този човек ще бъде известно време в невидение, че е рогоносец, и нали, тази персона ще се среща настрани с други. И той ще научи случайно от трети лица и нали, ще успее да хване съответната персона, че ходи настрани. И когато се разочарова, отново ще започне да се сламчи към вас. Ето го тук пристига с разбито сърце, с опити да ви убеди, че е направил грешка. Тук ще ви разказва приказки от 1001 нощ, как е глупак, как е объркал всичко. Съответно ще се опита отново, нали, ще ви разказва, че вие сте най-ценното за него. Нали, той наистина ще стигне до такъв момент, в който е оценил нещата, нали, в смисъл оценил е вас, живота ви, и ще ви обещава, че ще бъде верен, че повече няма да се случи такова нещо и ще се моли всячески да се прибере обратно в къщи. Но ще се прибере без пари, ощърбан, охарчен, разбит, и също здравето, нали, с тази персона, с която е бил, здравето му доста се разклатило, така че помислете си дали ви е трябва и дали да го прибирате обратно. Така че втория папагал така ще се завръща. Третият блуден папагал. Третият блуден папагал толкова много иска да говори, че картите хвъркат. Така, кои карти паднаха? Така, значи, какво се вижда? Че с този човек, по принцип, при вас това е кармична връзка, защото се падат такива карти на човек, който по принцип обича, е бухем. В смисъл, това е човек, който обича купоните, който обича да се забавлява, който обича да пива и има доста развратен характер и си ходи напред-назад. И доста често сменя партньорите и доста често кръшка изневерява. И при вас е получило някаква такава доста голяма страст да се влюбите в такъв екземпляр. И сте приели даже на сериозно, че това едва ли не човека за вас и човек, с който можете да имате семейство. И в същото време той в началото се е представил така доста добре, в смисъл, че бил романтичен, показал се сериозен, даже е положил някакви усилия да ви спечели.
и после рязко е изчезнал. Това е човек, който се появява и връща периодически във вашия живот. И си ходи по други жени или по други мъже, в смисъл, че има други отношения. И се забавлява, за него е важна чашката, хапване, пиване, купони, плюкане с пръсти, комфорти. И се вижда, че този човек нали, периодически се връща обратно при вас. И вие многократно сте го прибирали. И тук идва един момент, в който може да сте му казали край и да сте приключили и да сте си тръгнали от него. И се вижда, че това е един човек, който ще присъства доста дълго време във вашия живот, където и да ходи, каквото и да прави, пак ще се връща обратно и ще се опитва да ви търси, ще се опитва да възстановява тези отношения. Този човек идва в живота ви, за да ви научи да уважавате себе си и да не влизате в отношения с хора с вредни навици. Нали, този човек определено тук има изразени вредни навици. Това е хазарт, алкохол и бухемство и, нали, в смисъл разврат. И по принцип този човек, от него нищо не става. В смисъл, че вие дори да сте с него, той периодически ще ходи. В момента, в който се раздели с вас, отива при друг човек. Веднага. Нали, самичък не седи и тук си има цял арсенал от, нали, от любовници. Така че вие дори, нали, тук с този вариант, дори и да останете с този човек, нали, винаги е временно. Той седи временно при вас, после си тръгва, отива при друг и така обикаля между 2 или 3 партньорки или партньора обикаля и ви върти всичките. В същото време се вижда, че има неуважително отношение и ваша задача е да се откъснете. Ако успеете да се откъснете, този човек по принцип ще продължи да ви търси периодически и нали, ще дойде един такъв момент, в който ще ви оцени. Нали, това е човек, който не обича доброто отношение. Това е човек, с който трябва да сте резки и в смисъл да не го допускате прекалено близко до себе си, защото иначе целият ви живот се руши, когато този човек се появи във вашия живот. Във вашия живот почват загуби, трудности, безпаричие, проблеми и трябва да забележите, че този човек просто носи разруха. Той просто е като самата разруха, нали, като хаос. Влиза, разрушава ви живота и изчезва. И в момента, в който вие сте добре, той идва пак, за да ви разруши живота. Нали, такъв човек, от такива хора трябва да бягате и да седите настрани, защото той руши отношенията, нали, живота и на другите партньори, с които се намира. И дори тук ви хвърля в конкуренция, в смисъл става така, че вие се борите за него с други съперници. Това е безсмислено да се прави, тъй като той си е такъв и той целенасочено по този начин си живее и се чувства велик. Как ще го накажат този? От тук му пишат вече присъдата и се вижда, че това е човек, който си е такъв любвеобилен и си обича разнообразието. Нали, такива хора по принцип ги наричат полигамни, обаче в психологията това се нарича шизофрения. Даже психиатрията по-точно се нарича шизофрения, също и в езотериката. Нали, един здрав човек не може да има такъв разпасан живот. И съответно на този човек многократно са му давали шанс да бъде щастлив, но той е отхвърлял това нещо и сега първа в неговия живот започва разруха, защото вече са решили да го превъзпитават. И се вижда, че ще му бъде отнет късмета, нали, ще започне да не му върви с противоположния пол, ще започват да бягат от него. Същевременно ще го ударят в най-голямата му слабост, в половата система и съответно там ще започнат различни проблеми, които ще му пречат да има полов живот. И съответно тук ще получава много удари в гърба, ще попада на
на партньори, които ще го ограбват и ще го използват. Съответно, вредните навици тук ще се усилват, този човек ще затъва и ще остане сам накрая. Така че такива хора ни свършват добре и съответно не се знае колко дълъг живот ще има. Нали, тези с будния живот не живеят дълго. Унищожават ги вредните навици и раздаването на енергията. Примерно такъв мъж, който примерно е бил коровар, нали, умират рано. Не могат да изкарат до дълбоки старини подобни хора. Тъй като мъжа, когато прави секс с всяка нова партньорка, дарява 1 година от живота си за бъдещото поколение, което трябва да се роди с тази партньорка. И мъжете нямат право да се забавляват просто така с жените. Това е по закон, такъв вселенски духовен. И нямат право да се подиграват с жените, нямат право да ги използват. Нали, тяхната функция е грижа, попечителство, създаване на потомство и нали, изграждане, нали, градеж. Трябва да се... Нали, той трябва да бъде защитник, мъжа. Същото се отнася и за жената. Нали, такава жена, която се подиграва, нали, с чувствата на противоположния пол. Нали, после се разпада доста бързо и се разболява. Така, това беше за будния папагал и до нови срещи. Чао, чао!